Когато светлината достигне неравна повърхност, тя се пречупва. Този процес се нарича рефракция. Двете основни рефрактивни повърхности на окото са роговицата и вътреочната леща. Те, едновременно с другите вътрешни структури на окото, работят заедно, за да фокусират светлината върху ретината. Ако светлината не е фокусирана върху ретината, се наблюдава късогледство, далекогледство или астигматизъм. Тези аномалии се наричат рефракционни аномалии. Миопия или късогледство се наблюдава, когато кривината на роговицата е твърде голяма или окото е по-дълго от обикновеното. В повечето случаи на миопия или късогледство, зрението наблизо е ясно, докато това надалеч е замъглено. В ранна възраст миопичните пациенти могат да компенсират това чрез използването на очила за далечно виждане, което им позволява да виждат добре и надалече и наблизо. С напредване на възрастта обаче, способността им да виждат добре наблизо дори и с очила отслабва. Като резултат, тези пациенти трябва или да махнат очилата задалеч, или да използват леща, която ще коригира както далечното, така и близкото зрение. Най-новият метод за корекция на миопия е лазерната корекция. С тази процедура се намалява кривината на роговицата, в резултат на което светлината се фокусира обратно върху ретината.